Добър ден, драги гости, скъпи колеги, приятели! Днес ще ви представя 1,3 решения за машиностроенето. Благодаря ви за вашето внимание, за вашето отделено време, че сте тук. Казвам се Калоян Георгиев и отговарям за нашите ключови клиенти в машиностроенето, както вече и Гери спомена. Фирма Ехнатон е с над 27 години опит, с над 900 инженерингови проекта, повече от 320 иновативни решения и над 5000 доволни клиента. Ние разполагаме с повече от 1 милион компонента за автоматизация, част от които са инвертори и сервосистеми, програмируеми контролери, HMI терминали, 2D и 3D камери за машинно зрение, безопасност на машини, комуникация и интерфейси, електроапаратура, сигнализация, роботи и периферия, както и системи за закрепване, захващане и вакуум. Ние партнираме с повече от 30 световни компании, които са доказани в своята област, със своето прецизно и качествено изработване на техните продукти, част от които може да видите на този слайд са ориентирани изцяло към машиностроителите, като Schneider Electric, TDK Lambda, Vago, SICK, Verma, като на фокус днес ще ни бъдат продукти на Mitsubishi Electric, Moore Electronic и Linetec. Следващите слайдове ще ви представя решенията и възможностите за човек-машина. Linetec са HMI терминали, които са известни със своята бързина, интелигентност, надежност и облачна свързаност. Над 400 комуникационни протокола, MPI поддръжка за връзка с Siemens контролери, OPC-UA протоколи, връзка с база данни чрез MySQL, MS-SQL, MariaDB и други. И разбира се, връзка с облачни системи. Връзката с облачни системи се осъществява чрез MQTT, Google IoT и други. Дистанционно наблюдение и контрол. Дистанционното наблюдение и контрол може да се осъществява чрез различни приложения като VNC Viewer, CMT Viewer и Web Viewer, в зависимост от къде точно се намираме и в коя мрежа искаме да го достъпим. Отдалечената връзка и управление и визуализация. WAN Cloud Dashboard е предназначен по-скоро за средния и висш мениджмънт, където бихме могли да наблюдаваме как работи нашата машина, лесно параметризуемо, така че да си извадим каквито поискаме графики, дашбордове или каквото пожелаем да разберем всякаква статистика на работата, паузата или стопа на машината поради някаква причина. Easy Access пък от своя страна е ориентиран повече към инженеринговата част, която ни позволява достъп от всяка точка на света до HMI-а, освен това достъп до вътрешната мрежа на HMI. Тоест, ние освен HMI може да достъпим и PLC-то, инвертори или така нататък. От Linetec са решили, че би трябвало да имаме и Wi-Fi модул. Wi-Fi модула на Linetec съдържа магнитна антена, която за позициониране така, че да е оптимално предаването на данни безжично и сертифицирано с протоколи за сигурност LPA и LPA2, така че да предаваме нашите данни защитено. Терминал без вграден дисплей. Тук имаме HMI, който всъщност е за монтаж на DIN-шина с най-висок клас функционалности и HDMI изход, така че да можем да свържем колкото пожелаем голям по размери и резолюция екран, за да постигнем нашите цели оптимално. Предимствата, разбира се, над 400 комуникационни протокола, MPI поддръжка, както и рецепти, разбира се, дистанционно наблюдение и контрол, безжично предаване, дисплей по избор с решението Headless HMI, прехвърляне на данни по FTP сервер, клиент или имейл, разбира се, контрол и визуализация с Easy Access 2.0 и WAN Cloud Dashboard, връзка с база данни и облачни системи.